Развитие на бебето през 12-та гестационна седмица. Вашето бебе вече е дълго 6 см от върха на главата до седалището. Пръстите на ръцете и краката са оформени. През 12-та гестационна седмица бебето е удвоило размера си. Въпреки че повече от органите на бебето са напълно оформени до този момент, през следващите месеци предстои да се доразвият.